Добро утро, българи! Вие сте с утрешния блок на телевизия Алфа. Аз съм Николай Михов. Драги зрители, в днешното издание на Добро утро, българи, ще проследим скандала, който се случи вчера пред паметника на Съветската армия. Депутати от Българската социалистическа партия, в частност няколко човека, си изпуснаха нервите при задани въпроси от наш репортер, от репортер на телевизия Алфа. Трудно е да се обясни подобно поведение, но в крайна сметка то е факт. То се случи. Първите минути от след 7:10 ще разгледаме хронологично материалите, които са подготвили колегите от телевизия Алфа. Ще ги изучим малко по-късно, минутите след 7:30. Драги зрители, очаквайте интервюто на лидерът на политическа партия Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров, интервю за телевизия ПИК. В това интервю той засяга няколко основни, както вътрешно, така и външнополитически теми. По-късно в минутите след 8:10 очакваме професор Станислав Станилов, народен представител от политическа партия Атака, от коалиция Обединени патриоти. С него ще поговорим не само за това, което се случи вчера пред паметника на Съветската армия, поради една или друга възможност. Нямахме във вчерашния ден така възможност да направим предаване за денят на победата или всъщност денят на Европа. В крайна сметка има една реплика, тя доста дълго време се тиражира в родното пространство. Без Деня на победата нямаше да има Ден на Европа. Но ще поговорим и за това в минутите след 8:10. Припомням ви, пишете ни винаги на сутрин @alfatv.bg, както и винаги може ни намерите на страницата ни във Facebook. Добро утро, българи! Екип на сухопътните войски транспортира в среда вечер на безопасно място учебна противотанкова мина ТМ-62, открита в мазе в жилищен блок на улица Незабравка в квартал Исток в град София. Тя е намерена в жилищния блок след потушаването на възникнал по-рано пожар и ще бъде унищожена. Това, драги зрители, съобщиха от Министерството на отбраната. Лейтенант Александър Цветков контролира операцията. Искането за обезвреждане на открит боеприпас е било подадено в Министерството след 17:15 във вчерашния ден. Иран, драги зрители, е съставил план как да се справи с американското оттегляне от ядрената сделка, заяви правителствен говорител, цитиран от агенция ИРНА, предаде Reuters. Организацията за управление и планиране на Иран начерта план, който е пропорционален на условията на излизането на Америка от ядрената сделка, каза говорителят Мухамед Бакер Нубахт. Той не даде никакви подробности в какво се състои този план. По думите му, иранското правителство отпуснало средства за справяне с различни сценарии, свързани с ядреното споразумение. Но Бахт добави, че решението на американският президент Доналд Тръмп ще накара международната общност да изгуби доверието си в Съединените американски щати. Германия е залята от нова вълна изнасилвания, пишат местни медии. Полицията разследва няколко случая, във всички извършителите са мигранти. Жертвите са били на фестивал, който протича в продължение на няколко месеца в различни градове по реката на река Рейн, но има и други нападения. Първата вълна от изнасилвания в Германия започна през 2015 година, когато бяха регистрирани изключително жестоки нападения. Стигна до там, че полицията в баварския град Меринг, където 16-годишно момиче бе изнасилено на 11 септември, предупреди родителите да не пускат децата си навън без придружител. Баварския град Покинг, ръководството на местна гимназия предупреди родителите да не позволяват на дъщерите си да носят разголени дрехи, за да избягват недоразуменията. Изнасилването на германки от мигранти, търсещи убежище, се превръща в нещо обичайно. Припомняме, че на нова година 2016 срещу 2017 в Кьон над 90 жени се оплакаха, че са били изнасилвани, опипвани и блъскани от мигранти. Американската администрация взе решение да въведе санкции по отношение на редица руски, ирански, севернокорейски и китайски структури, както и организации от Турция и Саудитска Арабия, инкриминирайки ги за нарушение на националното законодателство на Съединените американски щати за неразпространение на оръжия за масово унищожение.
Съответстващото уведомление Държавният департамент на Съединените щати помести в сряда сборника официални документи на американското правителство, така наречения Федерален регистър. Конкретно в черния списък влязоха учебният център на зенитно-ракетните войски в Гатчино, 18-ти Централен научно-изследователски институт на Министерството на отбраната на Русия в Курск, конструкторско бюро за приборостроене в Тула, 183-ти гвардейски зенитно-ракетен полк и научно-производствения концерн Барон. За пореден път санкциите са въведени спрямо главното управление на Генералния щаб на руските военни сили, бившото ГРУ. Общо в списъка влизат 28 структури. Според твърденията на правителството на Съединените американски щати, всички те по една или друга степен са помогнали на Иран, Сирия и Северна Корея да разработват крилати ракети и балистични ракети. И към горещата тема от изминалия ден, грандиозен скандал се твориха социалистите, водени от лидера си Корнелия Нинова пред паметника на Съветската армия в София. На официалните чествания по случай Деня на победата, журналистът на телевизия Алфа се опита да зададе въпрос на Нинова, защо по време на управлението на БСП правителството подкрепи фашистския преврат в Украйна. Реакцията на хората на Корнелия Нинова бе потресаваща. Вижте суровите кадри от камерата на оператора ни Драгостин Иванов. Госпожо Нинова, здравейте. Какво правите тук? Може ли ми кажете какво правите? Чувайте микрофона. Какво правите? Я не ме пускате. Мине речта, казвам. Що ме пускате? Моля ви, говори по смърт. Толкова грубо се държите. Какво правите тук? Може ли да ми кажете? От уважение към този човек. А вие какво правите тук? Може ли да ми кажете? През 2014 година вашия министър Кристиан Вигенин легитимира фашистката хунта. Вие какво правите тук? Уважете посланника на Русия, бе колега. Аз го уважавам, да. Вие какво правите тук, ме кажете? Какво правите тук? Може ли ми кажете, дали е руски или украински? Смогла повернути ход истории. Никога не съм мислял, че колегите от Атака не уважават посланника на Русия. Вие това правите в момента. Ние го уважаваме, но вие не уважавате Русия. Не ме мъгайте как сме слушали. Ми какво прави партия БСП. Достоверно известно, что западные страны... Госпожо Нинова, ще ви кажа какво правите тук? Извините, по-интересно ми е какво казва посланника на Русия от вашия въпрос. Оставете ме на спокойствие да го изслушам. Но не Сиан Вигенин... Не будет си... Русский народ. Включи ми микрофона. Драги зрители, видяхте, господин Ерменко се държи доста грубо към нас. Защо не пускате? Не будь таким наглым. Выслушай последа, потом занимайся. Да напушите. Айде да напуснете, направихте проблем. Драги зрители, видяхте, че охраната на госпожа Нинова се държи доста грубо. Драги зрители, който сега се включва, може да разбере. Ние сме на паметника на Съветската армия. Днес е деня на победата. Тук са БСП, които си правят пиар акция за пореден път. Госпожа Корнелия Нинова, която не знаем какво е това лицемерие, че тук знаем, че през 2014 година нейният външен министър Кристиан Вигенин легитимира фашистската хунта в Украйна, която горя живи хора. Тя дойде на власт с преврат, както знаем. Ние се опитахме да зададем тези въпроси. Какво прави тук? Какво е това лицемерие? Но Таско Арменков от БСП се опита да ни счупи микрофона с доста груба сила. След официалната част ние ще продължим да питаме госпожа Нинова тези въпроси. Даже може би сега е момента да питаме госпожа Нинова, ще дойде насам. Светя от служителите на посолството на Руската федерация и не на апарата бутайте, моля ви. На военния... Госпожо Нинова, какво правите тук? Чакай. Защо поднасяте венец, госпожо? Те наказвам. Пречиш ли сега? Я не ме бутайте, как може да ме бутат? Айде бе, ла. Господин Велков, какво правите? Айде бе, това правите. Пустай хората понесат. Не ме бутайте! Роднивена, гледай. Госпожо Нинова, какво правите тук? Вашият външен министър Кристиан Вигенин узакони фашистската хунта в Украйна. Какво правите тук? Защо осквернявате празника? Защо ме пускате с Венеца? Вие уважавате ли Венеца? Ти се буташ във Венеца. Къде се... Постави ли микрофона?
Дай го. Вземи микрофона! Момчета! Абе, остави микрофона! Микрофона ми взе! Микрофона ми взе! Стига бе, празник е! Празник е! От Алфа. Ето е микрофон. Минути след скандалното поведение спрямо репортера на телевизия Алфа, Николай Караколев получи подкрепа от бившия председател на БСП Михаил Миков, както от председателят на Съюза на българските журналисти Снежана Тодорова. Здравейте! Искам да ви питам, вие сте бивш лидер на БСП, а сега Корнелия Нинова е лидер на БСП. Депутатите и в момента вижте какво ми направиха ризата, взеха ми микрофона, блъска го в земята. Според вас нормално ли е това нещо за един депутат? Разбира се, че не е нормално и не само за народни представители, за гражданите не е нормално. Искам да ви питам нещо, нормално ли е депутати на БСП да се държат грубо с журналист, да го блъскат, вижте ми ризата, микрофонът ми беше откраднат, после беше блъснат и в земята. Наистина ли? Да. Това е много жалко, ако това се, и това се е случило. Да, много жалко. Още много жалко. Са, зверите, а защо трябва да, защо трябва да ви бутат? Аз мисля, че днес е един прекрасен ден за България, за света. За Русия това е свят ден, но мисля, че всички ние, всички нормални хора на тази земя, трябва да бъдат съпричастни към големия празник, Деня на Победата. Защото ако го нямаше този ден, нямаше да ни има и нас. Нямаше да го, да го има в селото това щастливо човечество, нямаше да ги има хората на тази земя, защото всички знаем с какъв, с колко саможертви Русия, руския народ, съветската армия освободи Европа и света от кафявата чума. Потресена съм и не мога да допусна, че представители на БСП са били сгруби с вас. Уважаеми зрители, лидерът на политическа партия Атака Волен Сидеров взе отношение по скандала, който вчера депутатите от БСП заформиха пред паметника на съветската армия. Сидеров заяви, че от левицата са се държали просташки, защото са изнервени от ясния въпрос. Защо Вигенин като министър на външните работи легитимира фашистския преврат в Украина, а след това цялата партия се изрежда да поднася цветя на руските войни, загинали през Втората световна война? Просташкото поведение на депутатите от БСП Георги Смиленски, Таско Ерменков и Славчо Велков, които грубо блъскаха репортер на телевизия Алфа и дори му отнеха микрофона, е продиктувано от това, че техният съпартиец Кристиан Вигенин в ролята си на министър на външните работи легитимира фашистския преврат в Украина. След този външнополитически гаф от БСП не могат да обяснят присъствието си пред паметника на съветската армия и това ги изнервя, заяви лидерът на Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров. Тяхната изнервеност показва гузност. Те защо са агресивни? Защо са просташки агресивни? Защото не искат да отговорят на въпроса техният външен министър Кристиан Вигенин, който продължава да бъде част от тяхното ръководство, той е секретар на парламентарната група, той е в ръководството на БСП, беше външен министър, който отиде и легитимира една фашистка хунта. Това съм го казвал десетки пъти. Една хунта, един преврат в Киев беше направен 14-та година, антиконституционен, т.е. с нарушение на тогавашната украинска конституция, с нарушения с калашници караха да гласуват определени депутати. Това си беше един класически профашистски преврат. Имаше избити хора, имаше изгорени живи бременни жени в Одеса. И всичко това наглеца Вигенин, не се притеснява тази дума, ако иска да ме съди, отиде да го легитимира и се срещна с превратаджията Турчунов. Сидоров допълни, че отзвукът от недопустимото поведение на Смиленски, Ерменков и Велков е твърде слаб. Националистът припомни, че през годините многократно неговото име е било забърквано в най-различни скандали с неизяснена правдоподобност, но часове след това прокуратурата искала неговия имунитет. Нямаше такъв взрив, какъвто би имало, когато се отнася до мен, да. Разбира се. През годините сме виждали много пъти как веднага това става новина номер едно. Ако аз съм замесен в нещо, независимо какво дойде е то. Сега случая тук видяхме едно просташко поведение на двама или трима депутати от БСП. Славчо Велков, Таско Ерменков и Свиленов.
Да. Абсолютно просташко поведение, в което те блъскат, удрят, взимат микрофона. Това нещо няма последствия. Ако аз бях направил такова нещо с репортер, вече щях да бъда с обвинение и с искане за сваляне на имунитета от прокуратурата. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, цялото интервю, което даде господин Сидоров вчера в обедната емисия на телевизия Алфа, ще го излъчим днес предаването Добро утро, българи, в минутите след 8:30. Общинският съветник София от Атака в коалиция Патриоти за София Станил Станилов поднесе цветя на паметника на загиналите български войни във Втората световна война. В памет на загиналите Станилов заяви, че България има своя принос в борбата срещу нацизма. Българските жертви, дадени по бойните полета на Югославия, Унгария и Австрия, и до днес не ни позволява да се държиме пораженчески, както искаха нашите днешни в кавички съюзници, а в миналото недоброжелатели. България трябва да се изгражда и управлява по наша модел и принципи, а не както ни диктуват отвън, заяви Станилов. Монументът бе уважен с цветя и от заместник-председателят на Народното събрание от политическа партия Атака Явор Нотев. Днес празнуваме не само 9 май, а празнуваме свободата на Европа. И най-вече свободата на България, защото тези хора, чието имена са изписани зад мен, и десетките хиляди останали по бойните полета на Югославия, Унгария, Австрия. Тези хора защитиха правото на българския народ да живее в свободната си страна. Защитиха правото на ръководството на Съюза на Съветските Социалистически Републики да заяви, че от българската територия няма да бъде откъсната и една педя земя. Защитиха правото ни да се наредим до победителите, въпреки желанието на днескашните ни в кавички партньори, които искаха в центъра на София да седят картофи, които пращаха хиляди бомбардировачи да избиват българските жени и деца, които хвърляха играчки, за да осъкътяват българските деца. Въпреки тяхното желание, ние се наредихме сред редиците на победителите и тези войни, които не отидоха на източния фронт, но с гордост се включиха в редиците на Трети украински фронт, защитиха това наше право. Сега да живеем тук и да твърдим, че това е нашия дом. Как ще го подреждаме? Какво ще правим? Това е наше право и наша отговорност. И никой няма право да ни казва каквото и да било друго. Всеки един строй е имал своите положителни и отрицателни страни. Но никой не може да отрече, че българите живеят в свободна страна и те имат право да казват в какъв строй и как и по какъв начин да живеят. Честит празник още един път и благодаря за вниманието. Срещите на вицепремиерите Красимир Каракачанов и Валери Симеонов с Корнелия Нинова не са авторизирани от Обединени патриоти. Аз съм против подобни срещи. Когато си влязъл в коалиция и си подписал споразумение, не говориш с опозицията. Това заяви лидерът на партия Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидоров в интервю за ПИК ТВ. На 8 май в Руския културно-информационен център в София бе представен новият руски филм «Собибор» на известният актьор Константин Хабенски. Премиерата на филма вече се състоя в Русия, Полша, Чехия и в САЩ. Филмът разказва за Добър ден, уважаеми зрители! Днес е 9 май, честит ден на победата. Днес е и 9 май, ден на Европа. Честит ден на Европа. Ние сме европейци, които не бяха на победилата страна, но в последствие преминахме. А сега за този ден и за други политически натрупвания от последните часове и дни, най-интересно е да разговаряме с лидера на една политическа сила. Това е лидера на Атака Волен Сидоров, който е и председател на парламентарната група на Обединените патриоти. Намираме се в неговия кабинет. Добър ден и честит празник. Добър ден, честит празник. Какво празнувате вие всъщност днес? 9 май или Деня на Европа? И тези две неща отделно ли ги разглеждате?
Ами мога да ги, ако трябва да ги обобщим и компилираме, деня на Евразия, може да кажем. На Евразия. Защото ако погледнем географски, тук зад мен има на картата. Нали, ще покажа нашия оператор. Физическа. На... Всъщност Европа, това, което разбираме под Европа, това, са, това е западна, така наречената Западна Европа. Това е един малък полуостров от целия континент Евразия. И той винаги е бил един полуостров от Евразия. Сега, това, че Западна Европа претендира да е всичко и да доминира и да бъде Европа, всичко, което те не признават да не е Европа, това е много голяма тема, за която да си говорим. Да, нямаме време за това, но... Много дълго си говорим, може да направим отделни предавания, но понеже днес като влязваме 9 май, 45-та, тогава е приключила войната, втората страна. Но 8 май е подписана капитулацията, колкото спомням. Но Рождан се го чества на 9-та. 8-9-ти, вечерта късно е подписана капитулация. Същината на въпроса обаче тук за мен е, че Хитлер и нацистска Германия не биха били тази военна сила, ако те нямаха подкрепата на Запада. Тоест днешния евроатлантически Запад, който много държи да бъде отбелязван деня на Европа, а не на победата над хитлерска Германия. Той същия този Запад, главно тогава в лицето на Великобритания и Франция, но на Великобритания първо място, САЩ точно не играят тази доминираща роля, те правят всичко възможно, за да засилят Хитлер, защото тия, които се интересуват от история, знаят, че по Версайските споразумения, договора от Версай, след Първата столна война, Германия на практика е поставена на колене. Да, тя няма право да има армия, военна техника, да, военна авиация, флот и така нататък. Няма вече империя. Както няма... и България, между прочим, по Нюанския. Всичко това е пренебрегнато и то със съучастието и съглашателството и мълчаливото съгласие на Великобритания и Франция, които са победители в Първата столна война, но те не казват нито дума, когато Хитлер започва да нарушава тези договорности. И да се въоръжава, да. Така. Защо не казват нито дума? Ми защото основната ми идея е, че той се насочи срещу Съветска Русия, тогава Съветска Русия, но Русия, Русия си е Русия винаги. Съветска, царска, не съветска, демократична, всякаква, тя си е Русия, тя винаги е била трън в очите на главно Великобритания, защото е основни компоненти. Те разрушават компонент. Империята. Те, Романови се твърди, че са разстреляни именно с тяхното енергично съдение на техните служби. Има, да, да, да. Но, така, може да говорим, но това е исторически аспект. Има... Нека с днешна дата да погледнем. Аз ще го обобща така. Има един английски геополитик, казва се Макиндър, Халфорд Макиндър. Той е класик на геополитиката, заедно с Карл Хаусхофер. Те се водят за основоположници на тази наука, където се нарича геополитика. И той казва следното. Макиндър, англичанин на Макиндър. Той казва така. В света има една единствена държава, която е самодостатъчна и това е Русия. Тоест притежава всички ресурси, които са необходими за самостоятелно функциониране. Така, да. Тя е тя не зависи от морската търговия, от връзките търговски. Тя е самодостатъчна, може да съществува сама и следователно продължението на изречение. Затова точно трябва да бъде унищожена. Mm-hmm. Така. И това е вечната битка, вечната борба, вечната битка на морската сила. Тя потапя целия флот. Толасокрацията срещу телурокрацията. Нека се пак да сме... Да, но това е дълъг, наистина дълъг исторически разговор. Въпросът е, че до защо днеша... тази тема у нас с днешна дата? Защото е също... Разделител се явява. Защото няма промяна, защото Русия продължава да бъде велика сила. И то няма как, тя ги защото не успяха да я затрият и през Първата, и през Втората столна война, и през след Студената война. Имаше много опити, след това опитаха се да я колонизират при Елцин, след 90-та година. Не се получи. И сега тя отново е обявена за враг. Защо? Ми защото е само достатъчна. Макиндър го е казал прекрасно. Ема не, там се провиждат други неща. Ето Путин, четвърти мандат. Ето Крим, анексирането. Няма никакво значение да решим. Нарушаване на международно право. Значи, само да кажа, за изконния враг на Русия, това е Атлантическия запад,
Няма никакво значение кой е начало на държавата. Дали ще бъде Путин, нали? Всички хора са смъртни, утре няма да е Путин, ще е някой друг и така нататък. За тях е основният дразнител е, че това е държава, която продължава да бъде велика сила. Това е най-дразнещото, най-провокиращото и най-непоносимото. Добре за тях, а за нас какъв е проблем? Те искат да бъде подчинена на държавата. На нас какъв е проблема? За нас какъв е проблема? Ние, българите, сме създатели на това, което се нарича Русия. Етнически, верски, културно, религиозно. Не, трябва ще на такива проблеми. Напротив, все повече ме разбират. Все повече. Значи, в руските архиви се пазят достатъчно доказателства за това. Те го знаят като вътрешно. Знаят. Но не го признават по-близо. Не го признават, защото историята през 18-19 век, когато се налагаха империите, великите сили, беше наложена една друга теория. Панславизма, пангерманизма. Да. Нашето присъствие в цивилизацията на българите беше заличено. И сега обаче му идва времето вече това да излезе наяве. Има вече много сериозни руски учени, които признават нашата цивилизационна роля и за Русия. И за създаването на целия православен свят. И това ще бъде, това ще продължава. То няма как. Добре, това ще продължава. Защо ще продължаваме да се делим на русофили и русофоби и да спорим дали днес 9 май е ден на Европа или е ден на победа? Защото у нас преобладава провинциалното маклинско мислене. Защото трябва да се разделим на Левски, ЦСКА, на два отбора и да воюваме. Това го е казал още император Траян, между другото. Първи век, първи, втори, Римската империя ни превзема. Тогава българите са ги наричали траки, мизи, гети, елдриси, беси и така нататък, но това сме ние. Ние сме техните наследници. И Траян пише в дневника си така. Между сега в Рима културите има една единствена автентична колона, в която е описано превземането на Балканите от Римската империя, защото е било много трудно, продължава близо 80-100 години. И Траян записва така. Траките са страшно воинствено племе. Те, ако няма с кого да воюват, воюват помежду си. Само това наследници, признание да. На император Траян е достатъчно да приемем, че ние сме наследници на траките, защото продължаваме да воюваме помежду си. Много обичаме да се делим на отбори. Но. Много обичам да се ритаме по кокълчета и с това естествено губим. Известен е фактът, че в чужбина българските общности не са компактни, всички други са компактни. Така. Арменци, евреи, поляци, ирландци. Те се съдържат, поддържат. Сутринта Цветан Цветанов заедно с младежката организация на ГЕРБ раздаваха картички, слагаха значки. А вие къде бяхте сутринта, че ви нямаше в парламента? Да ли сте били на паметника на Съветската армия? На паметника на Съветската армия. Там щаха да набият от БСП един ваш оператор. Там стана един скандал, защото нашия оператор Ники Караколев зададе въпрос. Опита се да зададе въпрос на Корнелия Нинова, защо техният външен министър тогава, 14-та година, когато те управляваха, имаха премиер и външен министър Кристиан Вигенин, техният външен министър Вигенин отиде в Киев и узакони, легитимира по този начин с посещението си киевската фашистка превратническа хунта. Добре, вас сега в обратното ви обвиняват. Вие пък отидохте в Крим и казвате, не, територията не е анексирана, ето вижте хората, питайте. Значи в Крим не са горили живи хора, в Одеса го правиха. В Киев убиваха цивилни граждани. В Одеса изгориха бременни жени. Това го направиха превратаджиите в Киев. Тези превратаджи Вигенин отиде и ги узакони, той ги легитимира с посещението. Аз не съм ходил да легитимиран Турчинов или киевската хунта. Вигенин го направи, БСП го направи.
А ние тогава може да изварим документи, в деловодството ги има. Аз предлагах декларация, в която решение на Народното събрание, в която да се признае референдума в Крим. Първо. Второ, предлагах решение на Народното събрание, с което България да излезе от санкциите срещу Русия. БСП ги отхвърли тези неща. И сега ми излезат и ми се нареждат... Имате с тези лозунги избраха президента? Аз не знам кой с кой е избрал, но не обичам лицемерието и това, което сега правят, ние сме длъжни да им задаваме въпроси. А това, че те бяха изнервени, те бяха агресивни, защото... И той, Славчо Велков... Извинявай, но трима души, депутати, скачат и почват да блъскат, да удрят един репортер, защото задава въпрос. Това означава изнервеност. Това означава, че нещо не е вред. От какво, господин Сидоров, сте изнервени? Какво не е вред? Явно са гузни за това, че хем подкрепят украинската хунта, хем също време отиват и казват, ура, да живее, нали, ние сме приятели на Русия. То няма как да стане, защото Украина каза, тези, които взеха властта в Украина в нарушение на Конституцията, казаха, ние ще убиваме православните свещеници, включително и българи, москалите, евреите, всички ще ги подножа. Нашите българи в Крим се оплашиха, те затова гласуваха за присъединяване към Руската федерация, защото бяха заплашени да бъдат асимилирани. Всичко това е факт. Няма как да го прикрият. Аз вече 4 години чакам от ръководството на БСП, в момента е Нинова, преди това бяха други, да обясня защо техния външен министър, който сега подчертавам, продължава да бъде. Той е в ръководството на парламентарната група, в ръководството на БСП. Вигенин има повед. Защо този човек отиде и легитимира украинската хунта? Ами него ще трябва да питаме. Добре, ние ще го попитаме. Обаче, вие казвате... Нашия репортер се опита да пита шефката. И, какво Славчо Велков му скочи? И скочиха му няколко депутати, блъскаха, удряха го, някакви такива просташки изпълнения, които за мен са проява на слабост, защото сега да блъскаш репортер, защото е задал въпрос, не е работа. Аз после за това специално ще ви попитам за репортерите и един член от наказателния кодекс, но при това вие казахте, че сме сигурни наследници на траките, защото като няма с кого се бием, намираме се помежду. Има вече ДНК доказателство. Да. Не, така, добре, не, така. Аз като тракий го приемам това така с удоволствие. Ми кажете, вие там в патриотите май също се сбихте. Вие не приемате, вие не проведохте ли заседанието на парламентарната група вчера, както се заканихте? Не го проведох, тъй като аз обявих, че няма смисъл да се провежда заседание на групата при положение, че двамата други лидери правят срещи с лидера на опозиция. Вие сте против тези срещи? Аз съм против, да. Защо? Това дайте да обясните. Обяснявам го веднага. Не се прави това. Значи, ние сме сключили едно споразумение, влезе в една коалиция. Имаш лидер на опозиционна партия. Няма никаква логика и никакви причини. Вице-премьер, първи, втори. Да, това е част от правителството. Значи заместник, министър-председател, да отива да се среща с лидера на опозиционната партия и да обсъжда с нея някакви въпроси. Ами казвате за вероисповеданието, за не знам. Не. Това не се прави. Значи това е абсолютно нарушение. Това е азбука на политиката. Когато си вляза в една коалиция, ти не преговаряш с лидера на опозицията. Но това не са преговори, разговори. Защото преговори, разговор е въпрос на термин. Защото това означава знак. Ти даваш знак. Какво искаш да направиш? Да преформатираш коалицията? Ако е така, стани и кажи. Накрая какво се получи? Излиза Корнелия Нинова след срещата с Каракачанов и казва, това правителство е лошо, трябва да си ходи. И добре, това ли обсъждахте на по-време на срещата? Той каза, ние обсъждахме въпроси на сигурността, закона за връзка, а тя излиза, викаме, правителство е лошо, трябва да си ходи. Значи, това са внушения, които внасят смут в хората. Ти нямаш право на това.
И затова аз бях категоричен, че такива срещи не се правят по този начин. Ама Валери Симеонов каза, няма той да ми каже. Тоест, вие. Добре, бе, всеки има свободна воля, но аз не държа да бъда началник или ментор. Тук става дума за абсолютно азбучна политическа практика и... Добре, кажете ми, господин Сидоров, според вас посланието, което излъчва такива срещи, е негативно за коалицията, за нейното състояние, не, едва ли не, за някакви задкулисни... Не се прави. Да, така. Според вас, обаче, защо го направих? Ми не знам, те трябва да си отговорят. То тръгна от една уж закачка на 1 май, на която Каракачанов каза ми да я поканя на една бира Корнелия Нинова, пък после се стигна до сериозна среща. Няма, значи няма такива неща. Когато ти си вице-премьер, когато имаш лидер на опозиционна партия, няма такива срещи на побира. Това не сте са ученици от гимназията, приятели от компания. Всичко е знаково. Ти си лидер на партия, тя е лидер на партия. Когато се срещат двама такива, ако ти вече си направил коалиционно споразумение с някой, то започва да се тълкува, че ти търсиш излизане от това и ново споразумение. Така ли го тълкувате вие? Ами, вероятно, хората така ще го изтълкуват. А вие имахте ли разговори с своите партньори след тази случка? Нямах, защото те не ме предупредиха. Те не ми казаха, аз ще отида да се срещна с Корнелия, какво ще кажеш по въпроса, щях да им кажа, не го прави. А след това имахте ли? Направо го научавам като медийна информация. Еми след това, то вече след това има ли смисъл? Ама едната предстои, тя е утре с Валери Симеонов среща. Ами аз мисля, че дадох достатъчно ясно предупреждение, че това не трябва да се прави. Ако Валери Симеонов утре направи също такава среща, той ще направи грешка. И това ще е грешка политическа. Значи това са азбучни неща в политиката. Когато си се хванал си един отбор, действаш до краята. Ако видиш, че няма поддръжка, той самия Борисов, ако види, че няма парламентарна поддръжка, той го е правил. Го е вече, подава се оставка, отиваме на избори. Но не може да скачаш и да отиваш в другия отбор и да кажеш, ела тук сега да ме подкрепиш за този закон, а пък после ще видим. Това не се прави. А с Борисов разговаряхте ли на тази тема? Аз сега бях в Света Гора, бяхме заедно. А вие бяхте заедно? Той, между другото, много... опита се много, ама много деликатно да каже, бе, тук с Корнелия, какво? Аз даже не разбрах за какво става дума. И чак след това, след като се върнахме от Атон, разбрах, че Каракачанов и Симеонов планират такива срещи, аз не ги знаех. Така че на практика ние с Борисов не можахме да го обсъдим пълноценно, но аз достатъчно ясно и категорично заявих и с публично медийно съобщение, да, че съм против такива срещи. Добре, може ли да застраши това от една страна вашата коалиция? Мога само да вметна вътре. Значи аз мога, примерно, правил съм критики на Цветанов, правил съм вътрешно... Да, скоро бях в Сакарата. Как се казва, дружески шамари. Обаче, това е друго. След това излизаме и казваме, значи, правим си критичните бележки. Ама вие сте от една коалиция. Но коалицията за... Не отивам при Корнелия да кажа, ти ще знаеш, ме подкрепиш ли? Заеди какво си. Това не се прави. Просто не се прави. Ако нещо не може да ти мине като закон, поправка, такова, прибираш го обратно. Изчакваш време. Както става с Истанбулската конвенция, да, може би, да. Но не отидеш да скачаш при опонента, враг или опонент, политически, и да кажеш, аз сега ела ти. Тоест, аз сега ще оплаша моя коалиционен партньор. Ми ако аз съм на място на ГЕРБ, към който съм имал много критични бележки, аз също ще бъда, така да се каже, скептичен. Как да го кажа? За отношението. Даже възмутен. Ще питам, чакай сега, какво правите вие? И аз смятам, че Борисов трябва да им зададе въпроса, защото те са вице-премьери в неговия кабинет. Какви сте срещи? Какво правите точно? Защото ние имаме една определена коалиция, подписала споразумение. Но още повече, че Валерий Симеонов винаги има крайно десен около ни, аз не знам, може би каква. Там каква подкрепа, утре ще разберем. Сега да ми кажете, обаче това застрашава ли вашата коалиция на първо място? За другата после ще попитам. Ами от мен каквото зависи, не. Аз винаги се опитвам, дето се казва, да дам съвет, всичко да се разбере, ако те приемат
съвета ми, ако здравия разум нададе, не виждам причини, но не е лошо да се случи. Защо не се съберете да си говорите? Вие не се ли събирате? Събираме се. Няма проблеми това. Но, как да го кажа, значи, човек като отиде в изпълнителната власт, като че ли някакси застава в друга сфера на вибрации, на, така, на напрежение. Долда въздух искате. Смята, да, смята се за по... заед, важен. То наистина е така. Има да ли първата власт обаче но е парламент? Но трябва да се приземява от време на време. Не е лошо да ме слушат какво казвам. Не е лошо да идват. Аз съм винаги на линия. Да заповядат тук. Хайде се кажа, ще ги посрещна, ще ги почерпя, както съм правил винаги. И ще им кажа кое е хубавото и правилното. Ако искат да го приемат, ако искат не. Но... ще се разпадне ли коалиция? Да смяташ, че ти си по... Абе, кой той сега да ми каже? Аз няма да се съобразявам с него. Ма добре, не се съобразява. Окей, аз съм ги виждал такива много, когато не се съобразяваха. Накрая си излизах прав. В риск ли сте той в момента? Той се проваля. В риск ли сте в момента? Не, аз не съм в риск. Аз съм си... Не вие, не вие. Коалицията ви. Не знам, от тях зависи. От тях зависи. Те трябва да отговорят. Аз съм този, който държа да запазим коалицията, да запазим общността и да отиваме заедно на избори. От мен не се е чул фразата, аз не знам дали на другите избори ще бъдем заедно. Да. Други се казвам, аз не. Аз продължавам да смятам, че ние трябва да сме заедно, въпреки различните характери и прочие и други различни. Не вие сте цветни. Така, но да бъдем заедно, защото това е силата. Ако обаче те направят така, че да се разтури тая нашата патриотична коалиция, крайна сметка, ето към един плакат някъде наоколо, там пише Атака си Атака. Ние сме всъщност единствената партия от тая коалиция, която е влизала самостоятелно. Да, самостоятелно, 22-ма мисля, че бяха. Ако се наложи, пак ще влезем. Не, това, кога ще се реши този, този въпрос? Дали след четвъртък? Когато кажат, аз съм тук, на линия съм. Когато те свъннат, вие сте готов, отворен за разговор. Добре. Аз съм този, който мога да дам ум, разум и добър съвет. Един Емил Джасим, който опосредствено нарича Левски, как да я кажа, прилища, екстремент. Бадашкото клане е някакъв такъв преувеличен силно епизод. Пъйси и въобще не се знае кой и какво. Според вас какво е това? Опит за оригиналничене, нихилизъм? Това на, по време на публична лекция се случва. Да, отговорете на това. Аз проследих този случай, не го познавам лично от този. Той самия учител. Учител, според мен, той е аналог на екскремент, но той си търси някаква провокационна линия. И вероятно с това иска да стане известен. Сега, въпросът беше в това, че когато може би законово не са добре решени нещата, когато, примерно, се обиждат български национални светини или пък наши герои и така нататък. Това трябва да бъде ясно законодателно така направено, че да може този човек да бъде осъден. Господин Сидоров, осъден е пик за това че е коментирал възмутено ето тези изказвания, осъден от една съдийка на 3000 лева. Аз видях фамилията на тази съдийка, тя ми напомня, боя съм стар човек. Много, Сърбасанова. Много неща помня. Имаше една такава фамилия на един човек, който беше ръководител на секта 90-те години. Да. Еми, проучете. Тя е рядка фамилия. Вижте, проучете и той се занимаваше точно с тази дейност. Сега, каква е връзката роднинска там? Дали има въобще, Но няма начин да няма, защото това е наистина рядка фамилия. Човек се казваше Иван Хазарбасанов и ръководеше една секта. Секта, ама... Ами,
от тези, които се появиха 90-те години, да, започнаха да атакуват, да атакуват православието и да вербуват хора. Те, разбира се, имаха подкрепа на Хелзински комитет и на прочие такива организации. Да, да, да. Така че то няма нищо случайно, но проучете, вижте връзката. Съдийката със сигурност има връзка с този човек и не е случайно нейното решение. Аз самия съм патил от съдиите, че ще спра до тук. Добре, но проучете връзките, вижте какво е... Знаете ли, това е последствието. Да, да. В наказателния кодекс, доколкото, ако не ме лъже, защото не съм юрист, има член, според който тези всички хора, ето този Джасим, между другото, Бетина Жотева от Александър Симов, Корнелия Нинова и Кирил Добрев срещу 220 000 лева срещу техния червен журналист Румен Петков са тежко разстроени. Аз също съм осъден от един вице-премьер, тежко разстроен от мен. Кажете, възможно ли е такъв член? Преживял душевността. Ама, той ако е преживял, поправи още там е въпроса. Дайте да го обмислим, да направим една обществена инициатива да се промени този член. Да. Защото всичко това са последствия. Това са така речете нематериални щети, когато съдиш някого, че не са страдания. Ма страдания... Така се казва, да, нематериални щети. Страдания, депресии, да, страшна работа. Еми... Има го това, но въпрос на промяна в кодекса. Ама това от вас зависи, вие сте депутати. И вие като журналист, ние сме разговаряли помежду си с журналисти, искаме да ви направим предложение за това. Ето има двама вице-премьери, които веднага могат да го предвижат. Единият даже от тях отговаря за сигурността, вътрешните работи, т.е. веднага. Другия пък отговаря за още повече неща. Аз съм за. Да, вие сте за, да ще подкрепите журналисти. Да се предвиди така, че да се направи така поправката, че да не може да се спекулира с това, дали си нанесъл на някого. Сега по принцип човек трябва да може да съди, ако някого е обидил. Ако го е обидил, обаче което да съди доказва с медицинско свидетелство, а не с там дошъл Кошеревски свидетел да доказва жена му или някой друг. Има какво да се работи по този въпрос, но този случай Джасим може да даде тласък да направим поправки в наказанието. Добре, разчитаме на това. Разчитаме, знаете ли, няма бив журналист, както и някои други професии, но за журналиста е сигурно, че няма бив. Бив, затова разчитаме на вашата подкрепа. Добре. Знаете през какво сме минали. Тук съм, както казах, тук съм и за моите коалиционни партньори, и за... И за нашите тъжни. И за всеки, който може да предложи нещо творческо. Това се казва професионална и коалиционна солидарност. Благодаря ви, господин Сидоров. От кабинета на Волен Сидоров, лидер на Атака, председател на парламентарната група на Обединените патриоти. Горещи новини и за 9 май, и за отношенията в тяхната коалиция патриотична, и за по-нататъчния развой на събитията, както и за защитата на журналистите. Имаме от един бив журналист и днешен депутат. Уважаеми зрители, на 8 май в Руския културен информационен център в град София бе представен новия руски филм Собибор. Премиерата на филма вече се състоя в Русия, Полша, Чехия и Съединените щати. На 8 май в Руския културно-информационен център в София бе представен новият руски филм Собибор на известният актьор Константин Хабенски. Премиерата на филма вече се състоя в Русия, Полша, Чехия и в САЩ. Филмът разказва за единственото успешно масово бягство от концлагер в историята. Тази година се навършват 75 години от момента на това събитие. Режисьор и изпълнител на главната роля е Константин Хабенски, а Собибор бе режисьорският дебют на актьора. Преди дни филмът бе представен в залата на Съвета за попечителство на ООН в Нью-Йорк. Премиерата се състоя с участието на Хабенски. В техните сили е да направят така, че нашите деца, децата на нашите деца да живеят в мир, съгласие, любов, сподели Хабенски. Той отбеляза, че зад всяка държава, която представят дипломатите, стоят конкретни хора, конкретни животи и конкретни съдби. Нашият филм разказва за хората и е предназначен за хората, каза още той. Руската лента за събитията от преди 75 години е актуална и в наши дни, тъй като показва тежката ужасяваща истина, която не трябва да се забравя. Това заяви преди прожекцията на филма Собибор постоянният представител на Руската федерация в ООН Василий Небензя.
Филмът Собибор е представен в България с подкрепата на посолството на Руската федерация в България, представителството на Россътрудничество България, Национална асоциация на международните отношения и компания Беатон, която започва своя маратон с новия руски филм в качеството си на разпространител. На закритата премиера на филма Собибор в Руския културно-информационен център присъства посланникът на Руската федерация в Република България Анатолий Макаров, посланникът на Казахстан в България Темиртай Избастин, ръководителят на представителството на Россътрудничество България Павел Журавлев и други официални лица. Господин Донев, току-що приключи премиерата на новият руски филм Собибор. Какви са ви първите впечатления от кинолентата? Това е един много силен филм. Силен и като въздействие. Не само като тема, но и като мащаба на художествени средства, които са използвани в него. Изключителна актьорска игра. Подход, който в традициите на най-доброто руско и съветско кино не се фиксира в една единствена личност, а успява да създаде колективен портрет на едно голямо общество. Поредица от великолепни актьорски изпълнения, които създават мащаба на насилието, на тежката ситуация, в която живеят хората в условията на нацистски концлагер. И в същото време дава възможност на максимално широка публика да се идентифицира с различни типове поведения, различни характери. Въобще един филм, който е потресаващ не само с темата си, но и с равнището на художествената реализация. Видяхме един известен холивудски актьор Кристоф Ламбер, също така един много известен актьор руски Константин Хабенски. Да. И всъщност той е и режисьор на тази кинолента. Малко повече да разкажа. Това е след прекрасни роли преди това в най-различни жанрове. За мен ще остане незабравимо неговото изпълнение в Адмирал. И мисля, че тук той при цялото внимание, което има зад камерата за организацията на наистина един сложен филм в художество, в постановъчно и актьорско отношение, защото има десетки, може би не всички от тях са достатъчно популярни извън родината си, но всеки от актьорите, които присъства във филма и в най-малката роля, оставя запомняща се следа в съзнанието на зрителя. Кристоф Ламбер разчита в много по-голяма степен на своята аура, на своето излъчване, на биографията, която носи като голям актьор, но въпреки това създава един забележителен образ на една доскоро считаща се за господстваща нация, която загива, умира пред очите ни, която агонизира в хода на целия филм и е обречена на изчезване. Изключително интересен филм, защото във всеки детайл, във всеки отделен персонаж има собствена история със собствен знак и собствен смисъл. Вие като човек, който разбира от кино, филмът Собибор всъщност е режисьорски дебют на Хабенски. Как оценявате неговата режисьорска работа? Изключително високо. Много е трудно с подобен мащабен филм, който правят големите майстори в кулминацията на своята кариера, с значителна масовка, с значително необходимостта да се обхване голямо пространство, една сложна за разказване история, при всички случаи. Сложна и за гледане, и мисля, че филма намира точния баланс между върховите преживявания, крайната жестокост, представянето на гранични ситуации на човешкото съществуване по начин, който да бъде адекватен и поносим за съвременната публика. На практика този филм, режисурата се изразява в най-голяма степен чрез онова, което Хабенски най-добре умее и чрез своите актьорски изпълнения, и чрез работата си като режисьор в театъра. Да провежда своите идеи, своето внушение чрез актьорските изпълнения, но не бива да се пропуска и изключителната операторска работа, която създава. Дори успява и най-жестоките сцени, най-жестоките картини да ги превърне в вълнуващи художници
художествени образи. За концлагерът Собибор не се е говорило, може би, десетилетия. Сега в един момент, когато ситуацията в света става непечена, Хабенски сякаш вади един спомен и го показва на хората, вероятно за да не забравят. Точно така. Всяко поколение има нужда от такъв филм. Когато ние бяхме 20 годишни, гледахме Иди и виж на Елем Климов, който имаше до голяма степен подобно въздействие, подобно внушение. Така че според мен е прекрасно, че съвременното поколение кинозрители има възможност да се идентифицира или по-скоро да съпостави себе си с поведението, с постъпките на героите от филма и да намери измерение за себе си на техния подвиг и на тяхната издръжливост в една нечовешка ситуация. Мисля, че тази тема не може да бъде изчерпана. Тази тема винаги ще присъства, защото всяко поколение има нужда от своя подобен филм, от своя Собибор. Още повече, че филмът е базиран върху реални събития от историята. Първата премиера премина в Варшава, в Полша, естествено в Москва, в Чехия и беше показан преди дни буквално в Съвета за попечителство на ООН в Нью-Йорк. Днес на 8 май се състоя и премиерата у нас, в България, в София. Ще излезе ли филмът на широкия екран у нас? Да, от името на колегите от разпространителската фирма Beatom искам да уверя всички зрители, кинозрители в България и всички почитатели на руското кино в България да очакват този филм в киносалоните. Малко повече от седмица той ще бъде представен отначало в София, а постепенно и във всички градове. И се надявам, че той ще намери своята публика. Той е необходим филм и не бива да очакваме бързо разпространение и бързо стигане до зрителите, но мисля, че той е филм, който достатъчно дълго ще присъства в киносалоните и постепенно ще стигне до всички, които искат да се срещнат с неговото изкуство. Мисля, че този филм е подходящ и за въвеждане на най-младото поколение кинозрители в тази проблематика и в историята на тази война, която не бива да забравяме и няма да забравим. Своите впечатления от филма пред камерата на телевизия Алфа сподели и представителят на разпространителите на филма Собибор за България, режисьорката Майя Вапцарова. Госпожо Вапцарова, кога ще се състои първата прожекция на широкия екран след тази премиера, която се състоя днес на Собибор? Фактически тази премиера, която е днешната, тя беше закрита прожекция. Тя беше просто за всички нас, за да видим как ще се възприеме този филм. Защото на всички ни беше чудно. Това е един неслучаен филм. Това е един филм, който се явява, да се казва, между много революции и уж мирен период, който също е накълцан. Страхотно. Но премиерата ще бъде в Люмиер, НДК, на 17-ти вечерта. Така че интересно ми е как ще се реагира, защото тази премиера вече виждаш на къде може да тръгне едно произведение, на къде може да тръгне едно изкуство. А всъщност за каква аудитория е предназначен филмът? Филма е предназначен за доста така разнолитна аудитория, защото да, действително в момента, в който ние изживяваме това, че една средна класа и една бедна класа в момента стават абсолютно излишни в обществото, защото отново се заражда онова общество, което държи средствата за производство в тоя, да се казва, изкуствен интелект. И всички ние просто ни подлагат на бягство. Въпросът е в момента колко ще издържим ние. Защото това е предизвикателство пред всички нас. Особено пред хората на изкуството. Защото всички мислят, че изкуството не е нужно.
А изкуството е, което ражда този изкуствен интелект. И ако ние не успеем да измислим унази или онова нещо, което би могло да ни постави над това, което досега е измислено, просто на нас не предстои също една такава история. Просто ние трябва отново да се стегнем много яко и да измислим това, което ще ни спаси от този изкуствен интелект, от последствията, от бедността, в която навлизаме все по-силно. Така нататък. А чия е идеята филмът да бъде показан в България? Той мина в Полша, в Чехия, в ООН, в Нью-Йорк е показан. Да. В Москва вече върви с пълна сила. Ами вижте, това е също един вечен въпрос. Историята на евреите, това изтезание, което съществува и начинът те да го превъзмогнат, да излезат от него, да сътворят живеца, който отново би могъл да се разпростре между хората. Според мен това е идеята, това беше идея фактически основно на Чавдар Минчев и след това вече се събра една група, която е за дружбата с Русия. Събраха се други хора, които постепенно разбраха, че едно такова нещо е необходимо в момента на българския народ. Струва ми се, беше необходимо и за мене, като го гледах сега. Какви впечатления останахте сега, след като изгледахте филма? Какво послание носи той според вас? О, на мене носи много послания. На мен носи действително страшно много послания и няма да ни стигне вечерта да ги обясним, но основното послание е живей истински. Докосни се до истината на живота, за да можеш някак си да преодолееш това, в което живееш. Има идеята, намери си темата, за да съществуваш. Екип на сухопътните войски транспортира в сряда вечерта на безопасно място учебна противотанкова мина ТМ-62, открита в мазе в жилищен блок на улица Незабравка, квартал Исток, град София. Тя е намерена в жилищния блок след потушаването на възникнал по-рано пожар и ще бъде унищожена. Това съобщих от Министерството на отбраната. Лейтенант Александър Цветков контролира операцията. Искането за обезвреждане на открит боеприпас е било подадено в Министерството вчера след 17 часа и 15 минути. Иран, драги зрители, е съставил план как да се справи с американското оттегляне от ядрената сделка, заяви правителствен говорител, цитиран от агенция ИРНА, предаде Reuters. Организацията за управление и планиране на Иран начерта план, който е пропорционален на условията на излизането на Америка от ядрената сделка, каза говорителят Мухамед Бакер Нобахт. Той не даде никакви подробности в какво се състои този план. По думите му, иранското правителство отпуснало средства за справяне с различни сценарии, свързани с ядреното споразумение. Нобахт добави, че решението на американския президент Доналд Тръмп ще накара международната общност да изгуби доверието си в Съединените щати. Германия отново е залята от нова вълна изнасилвания, пишат местни медии. Полицията разследва няколко случая, във всички извършителите са мигранти. Жертвите са били на фестивал, който протича в продължение на няколко месеца в различни градове по брега на река Рейн, но има и други нападения. Първата вълна от изнасилвания в Германия започна през 2015 година, когато бяха регистрирани изключително жестоки нападения. Стигна се до там, че полицията в баварския град Меринг, където 16-годишно момиче бе изнасилено на 11 септември, предупреди родителите да не пускат децата си навън без придружител. Баварския град Покинг, ръководството на гимназия предупреди родителите да не позволяват на дъщерите си да носят разголени дрехи, за да се избягват недоразуменията. Изнасилването на германки от мигранти, търсещи убежище, се превръща в нещо обичайно. Припомняме, че
на Нова година в Кьон над 90 жени се оплакаха, че са били изнасилвани, опипвани и блъскани от мигранти. Американската администрация взе решение да въведе санкции по отношение на редица руски, ирански, севернокорейски и китайски структури, както организации от Турция и Саудитска Арабия, инкриминирайки ги за нарушение на националното законодателство на Съединените американски щати за неразпространение на оръжие за масово унищожение. Съответстващото уведомление Държавният департамент на Съединените американски щати помести в сряда сборника официални документи на американското правителство, така наречения федерален регистър. Конкретно в черния списък влязоха учебният център на зенитно-ракетните войски Гатчин, 18-я централен научно-изследователски институт на Министерството на отбраната на Русия в Курск, конструкторското бюро за приборостроение в Тула, 183-ти гвардейски зенитно-ракетен полк и научно производствения концерн Баро. За пореден път санкции са въведени спрямо главното управление на генералния щаб на руските военни сили, бившото ГРУ, или иначе казано главно разузнавателно управление. Общо списъка влизат 28 структури. Според твърденията на правителството на Съединените щати, всички те по една или друга степен са помагали на Иран, Сирия и Северна Корея да разработят крилата или балистична ракета. Областният управител на Софийска област Илян Тодоров и посланникът на Федерална република Германия, негово превъзходителство Херберт Саубер, се срещнаха във връзка с установен контакт с провинция Бавария и предстоящо подписване на споразумение за сътрудничество. Правителството на Бавария инициира действие по сключване на споразумение с Софийска област в началото на годината. Посланник Саубер заяви, че българската икономика бележи ръст и много немски фирми искат да инвестират у нас. От своя страна Тодоров представи възможностите за инвестиране в Софийска област, индустриалните зони, възможности за спа и зимен туризъм. В тази връзка немският посланик обеща съдействие за общи проекти между Търговската камара на Германия и предприятие в Софийска област. Негово превъзходителство Херберт Саубер получи подарък плакет на Софийска област. На 9 май на Червения площад в Москва се проведе парадът по случай 73-та годишнина от победата във Великата отечествена война. В него участваха повече от 13 000 души, задействани бяха 159 единици въоръжение и техника и 75 самолета и хеликоптера. Както в предходните години, така и тази, министърът на отбраната на Руската федерация Сергей Шойгу ръководи церемонията и поздрави военнослужещите, които стоят в редиците на Червения площад, а след това отиде до централната трибуна с доклад за готовността на войските за парада на президента на Руската федерация и върховен главнокомандващ Владимир Путин. Държавният глава на Руската федерация Владимир Путин обеща да не допуска пренаписването на историята. Русия няма да позволи пренаписване на историята и да се забравя за това кой спаси света от робство и изтребване. Днес подвигът на народа спасил Европа и света от робство и изтребване, от ужасите на Холокоста. Се опитват да го изтрият, да изтрият събитията от войната, да забравят истинските герои, да измислят, да пренапишат, да изкривят историята. Никога няма да позволим да направят това, заяви Путин, говорейки на парада на победата в Москва. Посланието на парада на победата през 2018 година гласеше: преди 73 години свърши Великата отечествена война. Война отнела толкова човешки животи. Колко изпитания е трябвало да преодолее нашата страна. Но ние издържахме, ние победихме. И на този ден нашето главно обръщение е към ветераните. Благодарим ви, ние помним, ние се гордеем. Уважаеми зрители, сутрешния блок на телевизия Алфа Добро утро България продължава с интервю с Алтман Трофимов. Той е член на продуцентската група на филма 321 Сибирска.
да ми разкажете няколко думи за филма 321 Сибирска. За какво става въпрос за филма, за какво се разказва? Той е свързан с Втората световна война. Идея филма, она родилась спонтанно. Вот и не просто так, что взяли и решили сделать очередное кино про войну. Нет ничего подобного. На самом деле там предшествовала большая работа, большая исследовательская работа. Дело в том, что нужно вообще понимать, для чего снимаются подобные фильмы. В первую очередь они несут задачу военно-патриотического воспитания среди молодежи. И нужно всегда помнить о той боли, о той трагедии, о той разрушительной силе, которая влечет за собой любая война, хоть малая, хоть большая. И вот нужно, чтобы человечество всегда помнило об этой боли, об этой трагедии и не допускало впредь. И это кино должно наглядно показывать для того поколения, которое ныне живет, которое не знало и не прожило те годы, чтобы не видели и понимали хотя бы вот посредством аудиовизуального вот ряда и через как бы призму своего мозга, чтобы воспринимали и понимали, что такое война. Mm-hmm. Что касается и названия, и конкретной канвы этого фильма, то здесь все предельно просто. Переломный момент во Второй мировой войне – это когда, казалось бы, непобедимый немецкий агрессор идет, покорил всю Европу. Тут осталось всего до ничего зайти на территорию Советского Союза, добить, дожать. И тогда гегемония фашизма установится во всем мире. Вот казалось так, но советский народ сплотился, и после вероломного нападения был период, когда действительно Советский Союз отступал и никак не мог консолидироваться, собраться, чтобы дать достойный отпор. Как раз-таки именно в городе Сталинград произошло то, что вошло в историю Второй мировой войны. Как раз-таки там произошел этот переломный момент. А подступы к Сталинграду защищали обычные русские люди. Русские не именно по своей национальной принадлежности, а вот именно весь народ, великий народ Советского Союза. А это не только русская нация, это и буряты, это и калмыки, это и чеченцы, это и ингуши, и множество других малых народов. Те, которые, объединившись вот как пять пальцев в кулак, смогли дать достойный отпор. И как раз-таки вот, фильм строится вокруг двух персонажей. Это два родных брата. Когда один из братьев по завету отца идет на фронт, чтобы найти своего брата. Вот, и при всем при этом интересно получилось, что два брата разные по национальности. Один русский брат ищет своего бурятского брата. И вот как раз он идет к подступам, где будет основной эпизод фильма разыгрываться. И ему говорят, ну, возможно, твой брат там, возможно, твой брат там. И когда он ищет, он видит себе похожих, он хочет найти себе азиата. И вот выясняется, с одним начинает разговаривать на родном для него языке, на бурятском, а ему отвечает на другом языке. То есть при всем этом, вот, это как раз то, о чем я и говорю, что вот многообразие великого советского народа как раз-таки и в этом. То, что при всей, может быть, даже схожести, хотя казалось бы, что вот есть просто там некие азиаты из России. Но даже во всем этом есть различные нации, которые все вместе, сплотившись, объединившись, смогли дать вот этот отпор. Защо филмът се нарича първият народен филм на тази тема? Почему фильм называется «Первый народный фильм об этой войне»? Ну, можно, конечно, сказать и по-другому. Раз война была народная, да, то и фильм народный. Нет, народный он, наверное, не потому, что вот принимает участие в съемках этого фильма. Во-первых, сразу говорю, что съемки происходят не только в каком-то одном месте. Съемки в настоящее время уже состоялись в Забайкальском крае. Съемки состоялись и на юге России, близ города Волгоград. Вот. Также съемки еще и предстоят на Дону в Ростовской области. То есть география съемок, она обширная. Вот. Также и в съемках этого фильма приняло участие много разного народа. Если вы зайдете на этот сайт 321film.ru, то вы как раз таки увидите актерский состав. Это лишь малая часть той группы, той команды,
которые принимают участие в этом фильме. И, наверное, самое главное то, что съемки этого фильма происходят как раз-таки за счет привлечения народных средств. Потому что на сегодня ситуация такова, что нет какого-то одного источника доходов. Нет ни правительственных организаций, ни некоммерческих организаций, которые бы смогли бы полностью покрыть расходы на съемки этого фильма. Народ по чуть-чуть перечисляет деньги на расчетный счет фильма. И вот съемки по возможности так и происходят. Успяхте ли да съберете бюджета за филма като средство? А вы успели собрать бюджет для этого фильма? Нет, на самом деле бюджет изначально, когда режиссер планировал съемки, был определен бюджет в размере 108 миллионов рублей. Вот. На сегодня собрано и, соответственно, потрачено где-то порядка 30% от общего бюджета. Вот. Ну, основное, нельзя, наверное, сказать, что какая-то часть бюджета будет больше, чем другая. Там экипировка или там что-либо еще. Нет, на самом деле все в равных долях. Очень дорого сшить костюмы. Очень дорого готовить военную технику. Очень дорого платить актерам гонорары. И все мы хотим кушать. Съемочный процесс – это еще и трехразовое питание. А на каков этап заснят и кога се очаква да излезе? На каком этапе уже заснят фильм и когда он должен выйти? По режиссерской задумке фильм должен выйти в свет и быть представлен зрителю в 2018 году. Ведь именно в 2018 году состоится и будет праздноваться 75-летие Сталинградской битвы. Это будет юбилейный год. Поэтому задумка пока есть, и все идет к тому, чтобы в 2018 году все-таки презентовать этот фильм. Може ли да кажете няколко думи за режисьора? Той все пак е известен човек. А можете Фурсия? Сказать несколько слов об режисьоре? Он все-таки известен в России. Салбон Лагденов – это мой хороший друг. В первую очередь, замечательный парень, замечательный человек. Человек-патриот, с большой буквы патриот. И человек с огромным сердцем. Мы с ним познакомились не так давно, но на Руси говорят, в России говорят так, да, человек славен делами. Я вот как раз-таки, не зная, кто такой Салбон Лагденов, не видя его фильмов и всего прочего, я был приглашен на закрытый показ фильма под названием «Булак. Родник». Он, кстати говоря, в открытом доступе, его тоже можно зайти на определенный интернет-ресурс и в открытом доступе его увидеть. После того, как я увидел этот фильм, мы стали дружить с Албоном. И широта души, отраженная в этом фильме, да, как раз-таки вот и я увидел в реальном общении с ним. Человек, который много не говорит, но делает. И что касается его режиссерского пути, то до фильма «Булак» это был его дебют как режиссера, как скажем так, вот человека, который вот и до подготовил этот фильм. До того он занимался трюками. Он великолепный художник. Также вот вы можете зайти на этот же сайт, sadinfilm.ru, и увидеть его графические работы. До того в России есть такие молодежные блокбастеры, как «Мы из будущего», фильм «Жара», где Салбон принимал участие как постановщик вот этих батальных сцен. Есть также известный голливудский фильм «Линкольн против вампиров», где также Салбон принимал участие как постановщик батальных сцен. До того вот, в азиатском кинематографе тоже несколько работ с его участием. Вот. А что касается вот этого фильма, предстоящего, 321-я «Сибирская», то это будет очередной его шаг, очередной его этап в отечественной кинематографе. Вы как се присоединихте к продуцентской команде? А вы как присоединились к этой команде продуцентской? Если можно, несколько слов об этом. Вы уже сами перед этим сказали, что фильм действительно народный. То есть понятно было, что у фильма нет конкретного бюджета, и
отношения, на которых будет строиться работа, это будет доверие. И вот как раз-таки Салбон позвонил мне, сказал, что они из восточной части России едут в южную часть России, что нужно в чем-то посодействовать, помочь. Естественно, я согласился. Россия огромная страна. Огромная не только ресурсами, но и своей географией. И поэтому, когда они из Восточной Сибири прибыли в город Волгоград, я выехал к ним навстречу. Вот, далее мне нужно было организовать выезд режиссерской группы непосредственно к местам боев. Вот. И таким образом было по умолчанию понятно, что я также являюсь членом команды и определенные функции, с которыми я должен справиться, ими я там же был наделен. А за вас имаше ли някаква конкретна лична причина, която така да ви не кара да се включите именно в този проект? А у вас была какая-то конкретная личная причина подключиться к этому проекту? В России, наверное, сейчас нет ни одной семьи, мимо которой прошла бы Вторая мировая война. Mm-hmm. Мы в учебниках себя читаем и говорим «Вторая мировая». А для нас, для россиян, это Великая Отечественная. С болью в сердце я всякий раз думаю об этой войне. У меня у самого есть личная задумка. Мой дед, которого никогда в глаза не видел, он умер до моего появления. Но от первого дня и до последнего он провел на войне. Я со стервенением искал какие-то документальные доказательства боевого пути своего деда. Я нашел их. И география была не меньшая, чем вот, география всей войны. Дед мой был призван 12 июля, то есть спустя несколько недель после нападения Германии на Советский Союз. Дед мой был призван в ряды Красной Армии. Я знаю, где дед воевал, я переписывался, вел переписку, вел свое исследование. Я нашел тех людей, которые задокументировали славный путь той дивизии, в которой принимал участие мой дед. Есть у нас архивные документы боевого пути моего деда, и впоследствии я обязательно возьму своего сына, возьму своего отца, и мы пройдем этим путем. Uh-huh. Вот. И, соответственно, когда Салбон пригласил меня принять участие в этом проекте, естественно, я не мог отказаться. И даже сейчас, когда я стал помогать Салбону с этим фильмом, так уж получилось, вот как мы вот говорим по-калмыцки, «Бурхыдэрэсэнхэлэджэнов», то есть Всевышний сверху за нами наблюдает. Я, наверное, эта поговорка будет схожа с другой: «Пути Господни неисповедимы». Вот если это есть у болгар поговорка, то она, наверное, более точно отразит перевод. Когда я занимался этим проектом 321-я Сибирская, то параллельно меня пригласил мой старый друг и товарищ Ахунгель Петрович Хомутников, автор книги «110-я отдельная калмыцко-кулейская дивизия», принять участие также и в работе над этой книгой. Ну, пусть небольшая, как бы, у меня в этом была задача, но книга вышла в свет, то есть до логического конца мы ее довели. Там как раз таки тоже описывается боевой путь 110-й калмыцкой кавалерийской дивизии, который как раз таки защищали рубежи именно на подступах к Сталинградской битве. То есть к тому месту, где и разворачивается основное место события. И Салбон, перед тем, как приступить к съемкам фильма «321 Сибирская», он мне говорил, что я должен, помимо подвига сибирского народа, я должен отразить еще и подвиг калмыцкого народа. И вот как раз-таки тогда он, много лет, может быть, года 2-3 тому назад, до начала съемок 321 Сибирской, он проговорился и сказал вот об отдельном эпизоде, который бы он хотел бы увековечить. И здорово, что вот эта его задумка, режиссерская задумка, она нашла отражение в сценарии, и эта сцена будет снята. То есть мой личный интерес, да, если уже можно сказать, помимо того, что я уже выше обозначил, это еще и обязательно этот фильм должен быть снят. И вот эта сцена с увековечением подвига отдельных калмыцких кавалеристов, она должна быть отражена в этой киноэпопее. В сегашно време
Има ли такива сили в Русия, които се опитват да притъпят патриотизма в руснаците? На сегодняшний день есть такие силы в России, которые пытаются притупить как-то патриотизм русских людей. По какой россиян? Начин? По какой начин? По, каким образом? Да, и возможно ли через именно такие фильмы да се противостои на подобные процессы? Возможно ли вот именно такими фильмами противостоять этому процессу? Сегодня смотрите, что происходит везде. Есть такое нехорошее слово, для меня лично нехорошее, глобализация. Что это означает? Это означает, что определенные силы навязывают свою культуру там, где исконно она не была, там, где ей не было места. То же самое происходит и на территории Российской Федерации. Когда-то жили по определенному укладу, жили со своей историей. В какой-то момент, когда границы вдруг стали размыты, появилась всевозможная литература, появились всевозможные источники неверного толка, которые стали грубо навязывать, переписывать нам историю. Зачем нам ее переписывать, если мы ее и так знаем? Я еще раз повторюсь, что нет ни одной российской семьи, мимо которой бы прошла Вторая мировая война. И если мы об этой войне, об этой истории знаем со слов наших родителей, а те, в свою очередь, со слов их родителей, дедов и прадедов, то зачем для этого нам нужно брать какой-то учебник, написанный кем-то для кого-то? И сейчас это наблюдается. Вот именно поэтому, хотя бы поэтому, должны быть вот такие фильмы. Большое спасибо режиссеру Салбону за то, что он... каждая сцена, которая будет прописана, она основана на реальных документах. Почему шла такая долгая подготовка к началу съемок? Потому что режиссер хотел пропитаться атмосферой тех лет, тех времен. Он специально выезжал в город Волгоград. Мы были в тех бункерах, в тех подвалах, где отстреливались гестаповцы, гитлеровцы. Мы были в том месте, где сдался в плен генерал Паулюс. Мы были в тех местах, где реально была пролита кровь бойцов красноармейцев. Мы были на берегу Дона, и мы трогали эту землю, щупали эту землю, по которой скакали калмыцкие конники. Нам показывали видео, успели снять последнего жителя, который своими глазами все это наблюдал. И если у нас есть живые источники, живые носители, то для чего нам история, переписанная кем-то? Колко време продължи подготовката за самия сценарий и това, което ще се случва във филма? Как долго продължалась подготовка к этому сценарию, ко всему этому, что будет происходить в этом фильме? Еще не все сцены сняты. И я уверен, что и до последнего момента сценарий еще будет прорабатываться, перерабатываться, перерабатываться. Потому что даже, допустим, та финальная сцена, которая будет снята с участием как раз-таки бойцов 110-й калмыцкой кавалерийской дивизии, вот мы сейчас в Калмыкии, мы сейчас готовим, как бы, может быть, свою версию, свой черновик, который обязательно покажем Салбону, вот, с ним будем согласовывать. Ну, как бы свое видение, свое представление тоже бы хотели показать. И я думаю, в любом случае коррективы со стороны режиссера будут. А снимките протичат на местата, където реально са се случвали тези събития или има и разминаване? А съемки проводятся там, где, на местах, где реально проходили события или есть какие-то расхождения? Ну вот еще раз повторюсь, что Россия огромная страна. И физически, географически, режиссеры, основная команда, основная группа нашей команды находится в Восточной Сибири. То есть далече от тех мест, где, собственно, происходила Сталинградская битва. Но опять же, это есть такое великое волшебство, как кинематограф, когда можно перенести, скажем так, вот, можно создать, скажем так, определенный, как правильно назвать, можно создать декорации, вот, и это будет примерно похожим на... Вот так же получилось, что в Читинском, в Забайкальском крае картинка, натура,
она чем-то была схожа с Донской степью. И когда вот выехали, посмотрели, сказали, а почему бы и нет. И вот батальные сцены некоторые снимались там. А по фильму это будет, как будто все это ведется непосредственно вот на подступах к Сталинграду. Хотя при всем том, что прошлым летом съемочная группа, большой группой, большой командой, большим составом, они приезжали в Волгоград. Вот мы нашли излучину реки Волга. Вот, и там непосредственно, вот, где происходили эти бои на подступах к Сталинграду, съемки происходили там. Большое спасибо добровольцам, большое спасибо волонтерам, которые приняли участие. Была большая группа из города Волгограда, это военно-патриотический клуб «Патриот». Они изготовили боевую технику. Сами, конечно, да. Была такая немецкая техника, «Ганамак» называется. Это вот бронированная техника, на борту которой как бы передвигались пехотинцы. Вот два «Ганамака», были пушки, были грузовики, были мотоциклетки. Была большая группа реставраторов, вот пусть они меня простят, то ли из Самары, то ли из Саратова, которые тоже приехали к месту съемок. Вот, и съемки непосредственно там происходили. Хотя, конечно, если сказать, что... в смысле, если делать привязку к местности, то, естественно, в самом Волгограде, на тот момент в Сталинграде, съемки производить, конечно же, невозможно. Хотя, опять же, еще раз повторюсь, что вот в свой приезд режиссерская группа изучила все эти документы, мы побывали абсолютно везде. Мы были на этом комплексе «Мамаев-Курган». А има ли доброволци в актьорския състав или в състава на, така да кажем, статистите, масовката? А есть доброволци в актьорском составе или среди тех, которые массовые сцены, которые участвуют в массовых сценах? И так, были добровольцы и статисты, были профессиональные актеры. Mm-hmm. Вот. Ну, то есть фильм действительно масштабный. А как се свързаха с вас? Смисъл, пуснахте обява, че предстои нещо такова? Как они вышли на вас? Обявление вы сделали в ресурсах или как? Добровольцы как вышли на вас? Ну, что касается как бы основной работы, я про это пока не могу сказать, потому что не обладаю всей информацией. Я лишь могу ответить за тот участок, который поручен мне. Это, вот, допустим, тот эпизод, который будет посвящен 110-й Калмыцкой дивизии. То есть здесь режиссер доверился мне. У меня есть, в свою очередь, тоже своя команда. Вот, большое спасибо моему другу и соратнику Галине Юрьевне Козырец. Вот я попросил ее, она связалась с актерским составом Калмыцкого драматического театра. Мы отобрали несколько портфолио, вот, отправили их режиссеру. Вот, и когда наступит момент съемок калмыцкого эпизода, то как раз-таки будет сделан выбор из актерского состава, вот, именно профессионалов. И плюс еще одна кандидатура была. Это вот молодой спортсмен Баир Болдырев. Я о нем тоже говорил режиссеру. Режиссер согласился, поэтому как наступит момент съемок, тогда уже и будет понятно. Докато все още се занимавате с филма, докато тъкат неговите снимки, има ли моменти, които ви навяват асоциации и за настоящето? Пока вы занимались фильмом, пока все эти съемки проводятся, есть асоциации, которые можно отнести к сегодняшнему дню? Определенные асоциации? Асоциации от историята към днешния ден. Ну, из истории к сегодняшнему дню. Вот опять же, если проводить ассоциации со Второй мировой, почему она называется Вторая мировая? Потому что не только один народ шел против другого народа. Было примерно то, что мы видим и наблюдаем сейчас. У немцев была коалиция. Это была гитлеровская армия. Помимо немецкого народа, германского народа, были еще те, которые примкнули, которые разделяли взгляды гитлеровцев. Мы знаем о тех же румынах. И вот как раз-таки в Сталинградской битве
в донских степях, в степях Калмыкии, в волгоградских степях. Помимо этнических немцев принимали участие еще и румынские войска на той стороне. То же самое, наверное, мы и здесь наблюдаем. Сейчас создаются военные блоки, вернее, они давно созданы, но они ведут свою работу, они вот разделяют какие-то общность каких-то интересов и тоже начинают наступать на всех фронтах. Я говорю о блоке НАТО. И тут как бы стесняться об этом, умалчивать и говорить о том, что так, что не так, нельзя. И в смысле, не стоит об этом умалчивать. Об этом нужно тоже говорить. Сегодня, допустим, наш братский народ болгарский, который мы называем своими братьями, который, в свою очередь, нас называют братушками. Сегодня мы видим, да, болгары не принимали участие во Второй мировой войне. И не надо, им достаточно соблюдать нейтралитет. Но сегодня, в современном мире, Болгария принимает войска НАТО. И не сегодня, а завтра здесь будут стоять базы, с которых, если вдруг что-то может произойти, будет произведена атака. Искате ли така, да отправите някакво послание към българския народ от нашата страна? Хотели бы вы отправить послание к българскому народу? Болгария трябва да запази независимостта си. Война, това е болка и трагедия. И не трябва да си допуска това. Драги зрители на телевизия Алфа, България отново се присъедини към международната обществена акция «Безсмъртен полк» на 9 май. Тази година по повод Дени на победата акцията се проведе в 49 града в цялата страна. Това съобщиха организаторите на събитието. Вижте повече в репортажа на Олга Гурска. България отново се присъедини към международната обществена акция «Безсмъртен полк» на 9 май. И тази година, по повод Деня на победата, акцията се проведе в около 50 града в цялата страна. Това съобщиха организаторите на събитието. Полка рамо до рамо крачеха наследниците на героите от Съветския съюз и България, които дадоха своя принос за разгрома на нацистите. Тази година координаторите на Безсмъртния полк организираха шествие в 49 града в цяла България, като по думите им всяка година броят на участниците се увеличава. В организирането на Безсмъртния полк се включиха традиционно Фондация Безсмъртният полк, Координационен съвет на руските съотечественици в България, Български антифашистски съюз, Съюз на ветераните от войните на България, Национално движение Русофили, Федерация за приятелство с народите на Русия и ОНД, Сдружение Александър Невски, Съюз на българските журналисти, Национално сдружение Заедно с Русия, Движение Че Гевара България и други организации. По-рано за участието в събитието бяха изпратени покани до Президентството на Република България, до Министерския съвет на България, до Народното събрание и до посолствата на страните победител
и във Втората световна война. И тази година на 9 май пред паметника на Съветската армия в София се събраха стотици хора, за да почитат паметта на загиналите и жертвите на най-кървовата война в историята на човечеството. Участниците в шествието носеха портрети на своите близки фронтоваци и пееха руски военни песни. В столицата също така бяха предвидени културни мероприятия. С концерт завърши празничното събитие пред паметника на Съветската армия. А по-късно честванията продължиха с концерти и полева кухня до дома на Москва. Празнична вечеря и среща с ветераните бе в кулминацията на празника в Руския културно-информационен център в столицата. Припомняме, че Безсмъртен полк България е неполитическа гражданска инициатива и е продължение на Безсмъртен полк Русия. Драги зрители на телевизия Алфа, сутрешния блок Добро утро България ще завърши с интервюто, което вчера лидерът на политическа партия Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров даре в нашата обедна емисия. Той коментира актуалната политическа обстановка, Денят на победата и не на последно място скандалът, който се разрази на паметника на Съветската армия от страна на народните представители от БСП. Вие останете с интервюто на моята колежка Петя Кузева, а от мен и от името на целият ни екип, приятен и спокоен ден. Сега в студиото вече наживо се промежа за тази емисия. Истината е плава, влиза лидерът на Атака, господин Волен Сидеров. Господин Сидеров, гледахте ли, започвам с това, други емисии обедни? Тази новина имаше ли някъде, защото знам, че ако Кристиан или вие, не дай си Боже, бяхте намесен, щеше да е първа новина. То нямаше да е хулиганство. То щеше да е нечувано скандала на годината. За депутатите от БСП казали се нещо, след като Атака изпрати прессъобщение в 11.30? Не, нямаше такъв взрив, какъвто би имало, когато се отнася до мен, да. Разбира се. През годините сме виждали много пъти как веднага това става новина номер едно. Ако аз съм замесен в нещо, независимо какво дойде е то. Сега в случая тук видяхме едно просташко поведение на двама или трима депутати от БСП. Славчо Велков, Таско Ерменков и Свиленов. Да. Абсолютно просташко поведение, в което те блъскат, удрят, взимат микрофона. Това нещо няма последствия. Ако аз бях направил такова нещо с репортер, вече щях да бъда с обвинение и с искане за сваляне на имунитета от прокуратурата. Такова нещо спрямо тези простаци не се извърши от прокуратурата. Сега съветвам моя колега Караниколов да заведе частна жалба срещу всички тези депутати от БСП, защото всъщност тяхната изнервеност показва гузност. Те защо са агресивни? Защо са просташки агресивни? Защото не искат да отговорят на въпроса техния външен министър, Кристиан Вигенин, който продължава да бъде част от тяхното ръководство. Той е секретар на парламентарната група, той е в ръководството на БСП. Беше външен министър, който отиде и легитимира една фашистка хунта. Това съм го казвал десетки пъти. Една хунта, един преврат в Киев беше направен 14-та година, антиконституционен, т.е. с нарушение на тогавашната украинска конституция, с нарушение с калашници, караха да гласуват определени депутати. Това си беше един класически профашистски преврат. Имаше избити хора, имаше изгорени живи бременни жени в Одеса. И всичко това наглеца Вигенин, не се притеснява тази дума, ако иска да ме съди, отиде да го легитимира и се срещна с превратаджията Турчинов. Вижте само какво име Турчинов, то път такова име да носиш, то си е направо печат. И сега аз вече 4 години наистина очаквам отговор от ръководството на БСП. С какви очи вие легитимирате украинската хунта и същото време се правите на русофили, хубаво, всеки има право да отиде да поднесе цветя. Добре, чудесно. Само, че си длъжен да отговориш на тези въпроси, защото тези въпроси вълнуват хората. Включително и хора, които са в БСП, социалисти, които искат да знаят защо тяхното ръководство се държи шизофренично. Подкрепя фашистската хунта в Украина и също време вика ура да живее 9 май, деня на победата и така нататък. Между другото, на този празник, освен посланик Макаров, там дадоха думата на Калоян Паргов. Не знам по каква логика дадоха думата на активист, част от член на ръководството на БСП,
партия, която е легитимирала украинската хунта. Да не говорим, всичко че словото това... му беше около 4 пъти по-дълго от това на Макарова. Словото му беше по-дълго на посланика, досадно. Цитира Жан-Клод Юнкер, хората го свиркаха. Там чух, че освиркаха това нещо, че той цитира Юнкер за победата на руснаците над фашизма. Е, те гледат да са добре с всички сега. Както и тук отворих, извинете, че ви прекъсвам, ето, защото обичате да пишете и пишете. Действията са важни. И санкциите. Да. Санкциите също. Тук цитирахме как са действали, как са реагирали, когато аз предложих да падна санкциите, да се приеме декларация за Крим. Тогава те отказаха. Аз се спомням много добре. Янаки Стоилов беше тогава така, имаше някаква работна група, той я ръководеше. Отказаха, в крайна сметка отказаха. И то знаете ли защо отказаха? Защото ДПС ги натиснаха, че това не е приемливо. Те тогава бяха в коалиция с ДПС. Много приказки са се изприказвали, много глупости съм чул за Златния пръс, Сидеров, Атака. Само че Атака и Сидеров тогава искахме декларация, която да каже, че референдумът в Крим е законен и че там населението, народа се е гласувало да се присъедини към Руската федерация. Отказаха такава декларация от БСП. Отказаха да приемат решение на Народното събрание, което също аз предложих, с което решение да се предложи на правителството на България да тогава тяхното правителство, с техния премиер Орешарски, да България да не участва в санкциите срещу Русия, защото така, има това право. Така имаме любознателни зрители, дори за симпатизантите на БСП. Проверете, в Народното събрание архивите стоят. Това се е случило на 17.03.2014 година, когато Атака предложи България да се обяви против санкции от страна на Европейски съюз по отношение на Русия, както и да заяви неучастието в прилагането им. Проверете, 17.03.2014. Сега не може на да си... 4.03.2014 да. Позиция по отношение на събитията така, в Украина. Това са пак факти, това са архиви в делово. Не може да си такъв наглец и сега да си го изкарваш, да блъскаш репортера на Алфа, който отишъл да зададе резонния въпрос. Вие защо 4 години не отговаряте на този въпрос? Защо изпратихте вашия външен министър, не на Атака, на БСП външния министър, да узакони фашистската хунта? На какво се правите сега? Защо играете двойни игри? Те са длъжни да отговорят на този въпрос. Аз ще продължа да го задавам. Сега, ако желая Таско Ерменков или другия там на Бизон, на, как се казва, Чангето, да дойде, ако иска да се занимава с мен в парламента, няма проблем. Ако искат да прилагат пак такива силови методи, ще е страшният отпор. Но аз ще продължа да задам този въпрос на Корнелия Нинова, защото нейното лицемерие наистина минава всякакви граници. И точно затова се обявих против срещи с нея от страна на нашите коалиционни партньори Симеонов и Каракачанов, които са и вице-премьери, те са част от правителството, не са просто редови членове на парламента. Които са вице-премьери, чакайте да почнем изначало, предполагам, вие няма да го кажете, но защото вие създадохте, поехте инициативите и създадохте тази коалиция. Това така, даже че да го оставим на страна, дали... Да, хубаво, имал съм основна роля в това, така, чудесно. Въпросът е, че ти, когато си част от една вече сключена една коалиция, вече с сключено споразумение, управляваща коалиция, ти нямаш право, това е противопоказно по всякакви политически правила, да отидеш да се срещнеш официално с лидера на опозицията. Аз не казвам, че не трябва да се виждаш, може да се разговаря с него, но това е среща, която вече е знакова. Легитимира. Която дава знак към хората, към публиката, че ти може би искаш да префасонираш коалицията. Така ли е? Тук вече трябва да отговорят Каракачанов и Симеонов. Единия вече се срещна с Корнелия Нинова, другия му предстои, доколкото разбирам, утре да се среща. Аз изразих много ясно и категорично моето мнение, че съм против такива срещи, че те са лош знак. Те такова нещо не се прави. Това са азбучни истини в политиката. Когато си в една чета, в един отбор, ти се държиш с този отбор. Хубав, лош, може си да си намираме кусури. Аз може да нападам Цветанов, може да се казва да дружески критики да поднасям и да правя бележки, но няма да отида да седна с Нинова да обсъждам, айде заедно да приемем закон, защото това означава префасониране на пространството политическото. Такова нещо не се прави. Тя, разбира се, веднага използва
тази среща и след виждането си с Каракачанов излезе и каза, тоя кабинет трябва да си хори. И тогава въпросът остава към вицепремиера Каракачанов. Ти съгласен ли си с това? Вие това ли обсъждахте, че трябва да си хори кабинета, в който ти си вицепремиер? Утре тази среща предстои на Симеонов. Тя ще каже същото. Този кабинет е лош, трябва да си ходи. А ти си вицепремиер. И двамата са вицепремиери в този кабинет. Те съгласни ли с това? Аз не знам, защо не ги питаха журналистите. Ето това всичкото, нейното поведение си е от нейна гледна точка партийно правилно. Тоест, тя си извлича дивидентите. Тук въпросът е защо коалиционните партньори в Обединени патриоти се поддават на... влизат толкова лесно в капана, е така да го кажа, на политическата интрига. Не трябва да се прави така. Казах си ясно мнението. Ако искат да го слушат, ако не искат да не го слушат. Все пак човек се учи, докато е жив. Надявам се те да живеят дълго и щастливо. Желая им дълъг живот. Дано се научат накрая как се прави политика. Така, играят го диалогични, а казвате, че това в никакъв случай не е политически правилно. В БСП обаче сме свикнали сега, като сещам, там си има човек за всичко. Едно много важно уточнение, че диалога... Да, казвам, играят го диалогични. Това не означава, като срещнеш Нинова да се обърнеш, аз не си говоря с теб. Да. Не, може да си говориш, може всичко, може в парламента имаме комисии, в които имат членове на БСП, имаме общи обсъждания, имаме парламентарна трибуна. Но среща на лидер на опозицията с вице-премьер от управляващото правителство, от правителството и управляващата коалиция, вече е нещо друго. Няма как да обсъждаш въпроси с лидера на опозицията. От как съществува парламентарната демокрация е ясно, че опозицията се стреми да се бори управляващите в момента и да дойде тя на власт. Това е старата парламентарно-демократична игра. И когато един лидер на опозиция се срещна с вице-премьер от правителство и му каже, вашето правителство е лошо, трябва да си ходи, той самия, този вице-премьер, застава в една страшно конфузна, неудобна и смешна позиция, да каже, ами ние тук обсъждахме някакви въпроси. Нямаш какви въпроси да обсъждаш. Ти, като авторизирано лице, заместник министър-председател, не можеш да обсъждаш въпроси с лидера на опозицията. Няма какво да търсиш от този лидер въпроси за сигурността, отбраната, пушенето, хазарта, бирата, пестила, семките и т.н. Няма какво да търсиш. Или имаш управляваща коалиция, или си прокарваш законите, или казваш няма мнозинство и тогава вече правителството да реши. Ако няма подкрепа, подава се оставка, отива се на избори. Но това, което в момента става, е противопоказно. То е политически просто абсурдно. Вие излязахте с едно кратко, но точно ясно изявление в Фейсбук, че тези срещи не трябва да се състоят. Първата медия телевизия, АЛФА, е телевизията на партия Атака, пред която говорите днес. Има ли още какво да кажете на двата вице-премиери Каракачанов и Симеонов? И предвид срещата утре, дали днес са си взели бележка от вашите думи сега, които съм сигурна, че не преписвате? Аз мисля, че го казах ясно в изявлението си до медиите. Един от тях вече направи среща, не ме послуша, за другия се очаква утре да направи, ама и то няма да ме послуша. Те смятат, че са много важни, те са високи фактори, вице-премиери, правят каквото и не са длъжни да консултират с мен. Добре, нека... Важно да уточни, вие разбрахте изобщо за идеята за тези срещи от медиите? Аз разбрах от медиите и реагирах веднага, защото в крайна сметка медиите са пък средата, в която живеем. Дали се чул с някой по телефон или не се чул, така е, че когато една информация излезе, тя стане публична и хората разберат, че този ще се среща с този, няма как да не реагирам. Така че няма значение в случая дали през медии, дали през лична връзка е станало, съм информиран. Важното е, че аз реагирам така, както смятам. Те дали ще ме послушат и как ще го възприемат, си е тяхна работа. Но пак ще кажа, политиката се учи цял живот. Ако ти се правиш на много интересен, много велик и смяташ, че никой на нищо не може да те научи, обикновено завършваш зле.
Вие като председател на парламентарната група на Обединени патриоти, Атака, ВМРО, НФСБ, отменихте заседанието на парламентарната група преди началото на пленарната седмица. Сега ще изчакате ли да видите и утрешната среща, дали ще се състои? Журналисти вече и медийно са питали Каракачанов в Министерски съвет, дали и той потвърдил, че комуникацията малко куца. Няма какво повече да им кажете. Комуникацията не куца, защото много ясно съм казал, съм написал още оня ден какво мисля по въпроса. Група парламентарна реших, че няма смисъл да има, при положение, че двамата други лидери правят някакви ходове, които са вече толкова знакови, че те просто застрашават сегашната голяма коалиция. При това положение парламентарна група и дневен ред на парламента ми се струва нещо по-дребнаво, нещо по-вторично. Не знам какво да очаквам, аз очаквам те да ми кажат защо го правят. Ако не намерят за нужно да го кажат, ако смятат, че аз не съм този, с който трябва да споделя, също си е тяхна работа, тяхно решение, но накрая ще се окажа прав, те няма да се прави, това ще го видим, просто дето се казва, омръзваме да излизам прав. Те ще се убедят това, но защо трябва да става след като вече ще има и лоши последствия, защото такова поведение не може да не предизвика някакви движения в някакви скърцания в конструкцията. Говоря за коалицията ГЕРБ Патриоти. Няма как да си коалиционен партньор и да не реагираш и да кажеш, нали, аз бих на тяхното място. Също бих поставил въпроса, чакай сега, вие какво правите, срещате се с Корнелия, искате общи неща, общи действия, общо да ви загласуват ваши предложения за закони. И тогава, коя е коалицията? Патриоти ГЕРБ или Патриоти БСП? Това е логично да го зададе и Борисов, и Цветанов, и тяхното ръководство. И на тези въпроси трябва да се отговори. На тези въпроси обаче трябва да отговорят Валери Симеонов и Красимир Каракачанов. Не аз, тъй като аз, моето поведение е точно, коректно и принципно. Точно, коректно и принципно и много дълновидно. Ти винаги мислите не една, две, три крачки напред, защото имате най-малкото и натрупване във времето и доста прочетени книги. Сега, през последните седмици имах възможността да разговарям и с двама видни социолози, с Андрей Райчев и с Юрий Асланов. Говорихме и за това, знаете, вие подехте темата, че най-вече трябва да се явите заедно и на евроизбори, защото това е формулата, защото всичко друго ще е знаково, че нещо скърца при вас. Сега социолозите казват, ако има избори в следващите няколко месеци, Марешки категорично е вън от парламент. Казват, че отломките от СДС никой не ги припознава, защото просто всеки знае какво е. Казват, че това и нови... За избори за парламент, не за... Да, и за парламент, ако има близко време. Избори че, за парламент е друго. Че, това, само ви прекъсна, че и евентуални политически проекти много обичат така да говорят за Румен Радев, за Слави Трифонов. Напротив, хората не ги припознават. И в момента, вместо да гледат така целостта на вашата коалиция и това, че Обединени патриоти държавнически можете в момента във властта да направите нещо, се случва това. Те знаят ли тези неща? Коментирали ли сте? Не само и коментирам, аз се опитвам непрекъснато да обясня, да внуша и да някакси да убеда коалиционните ми партньори от патриотите, че това обединение, което го направихме, въпреки нашите различни виждания и различия в характерите, трябва да продължи, трябва да работи, защото то е работещо. Ако по тяхна вина, подчертавам, защото не по моя, аз продължавам да твърда, че и на евроизборите, те са първите редовни избори, които предстоят, за предсрочни парламентарни, не знам. Всичко се случва и това е възможно. Не, и социолозите казват, че едва ли ще има, но все пак се говори, че... Каквото и да стане, каквито избори да дойдат, редовни евроизбори, там летвата се вдига, там е малко по-сложно, по-трудно, или предсрочни парламентарни. И двата случая, ако ние не сме обединени, резултата няма да е толкова добър. Но, тук веднага искам да кажа, че Атака си Атака. Значи, и влиза и сама в парламента, ако има избори днес. Всички да, това прогнозират. Да го кажем, защото е важно. Тези същите социолози също подчертават това, че Атака би влязла да. Сама. При положение, че поради някакъв нелогичен и неразумен аргумент от страна на коалиционните ми партньори, те се оттеглят от това обединение. Атака ще си действа, както и до сега.
Ние сме били винаги, ние сме всъщност единствената партия от тройната коалиция, която е влизала сама до момента. Неизменно от създаването си през 2005 година насам. Да. И така, че аз съм убеден, че ако се наложи Атака да играе сама, тя също ще постигне пак този успех, който до сега е постигала. Но тогава, както се казва, както казва народа, нали, защо беше всичко това, защо правихме толкова компромиси, обединихме се, хората харесват, а те не обичат разединения, искат нещо, обединение, искат повече общи усилия. И би било жалко, ако се разпали, но трябва да сме готови за всичко. Аз мога да кажа като лидер на Атака, че ние сме готови и самостоятелно да успешно да участваме в едни избори, дали ще са предсрочни парламентарни или евроизбори. Атака ще се справи. За другите не знам. Но в техни ръце е решението. Това е важното. За мен обединението и това, което сме постигнали, трябва да се запази. Ако те направят така, че да се развали, ще бъде и тяхна вина, и ще бъде и последствията за тях. Ще бъдат... Здрав разум и диалогичност, ако може, на вицепремиерите, ама със своите. Т.е. с вас, ако може, и като председател на парламентарната група. Все пак, вие сте тези, които оковете за... Здравия разум, все пак е въпрос на лично решение. Аз не мога да го инжектирам на сила или да го вкарам с фуния. Той трябва да бъде принцип, трябва да бъде действие и мислене от страна на тях, на другите двама лидери. В техни ръце е всичко. От мен това, което зависеше преди и сега зависи, аз го правя. Ако те искат да развалят нещо, могат да го направят. Много лесно се развалят, трудно се гради. Но ние така сме готови на всичко, така че няма да бъдем заличени от политическата карта при всички случаи. Не се и съмнявам. Последен въпрос. Винаги тук и в това студио. Мисля, че едно изречение стига. Без Деня на победата нямаше да го има Деня на Европа. Днес е 9 май. Това... Не ви дадоха думата. Днеска поведен, го да чух. Така вие да се, чуго, да това... изправите. Да. То вече за мен звучи малко като клише. По-важното е да се каже, че без съучастието, помощта на Великобритания и Франция, Хитлер нямаше да създаде нацистска Германия, Третия рейх и да нападне Съветския съюз. Те направиха така, че той да се засили като държава, да се премахнат ограниченията на Версайския договор и Германия да се милитаризира. Те тласкаха през всичките тия две десетилетия, 20-те и 30-те години, Хитлер към Русия, с идеята, че той, като се въоръжи и така е надъхан, ще най-после ще разруши тази лоша, противна, омразна Русия, вечният враг на Англия. Но това не се случи. И всъщност бумеранга се върна. Тук трябва да кажа също, че когато отбелязваме този ден, трябва да се реабилитира и да се изчисти от черната пропаганда името на Сталин. Един държавник, без който Съветска Русия нямаше да победи. Разбира се, почета към милионите руски войници, офицери, цивилни граждани, тя е вечна, но не трябва да се заличава по такъв инфантилен и безобразен начин името на Сталин, който направи така, че Русия да се задържи, да остане силна държава, да остане велика сила. И това беше до самата му смърт, 53-та година. Мисля, че време вече историята да се поизчисти от спекулациите, да се поставят съответните държавници, политици на тяхното достойно място и да се признае, че Сталин е бил един голям държавник. А не злодей, както се опита да го изкара неговия шут Хрущов.